Добра среща, уважаеми зрители! Честити да сте всички вие през новата 2019 година. Нека да е сговор, мир и любов във всеки български дом. Нека доброто да царува, щастието да прелива, здравето никога да не ви напуска. Бъдете благословени! В първия месец на 2019 в три поредни издания на Фолклорна трапеза ние ще направим своя видеоотчет за изминалата година. Това ще наложи връщане назад във времето и припомняне на едни от най-интересните моменти от изминалите 48 телевизионни срещи с вас през 2018 година. Нашата ретроспекция ще следва, разбира се, хронологията на месеците. Днес ще поставим акцент на периода от първите 5 месеца на 2018. Това означава, че ще ви припомним темите в фолклорна трапеза от началото на изминалата година. След като вече уточнихме плана за днес, вече можем да започнем с едно хубаво фолклорно изпълнение, което е нашият новогодишен поздрав към вас, скъпи приятели. Вижте го сега! След тази хубава песен на фолклорна група Доспат, вече може да започне и нашата видеоретроспекция за 2018 година. Започваме с видеопреглед на февруарските издания на предаването. В първия брой на предаването през втория месец на миналата година празнувахме заедно Трифонов ден,
Във второто и третото издание излъчихме специално избрани песни, танци и обичаи, в чието заглавия, текстове или сюжети темата е храната, храненето или дейностите, с които нашите предци са изкарвали прехраната си. В последния февруарски брой на Фолклорна трапеза, по случай началото на Великденските пости за 2018, ви предложихме няколко постни рецепти. От всичко, което изброих до тук, днес ще ви припомним едно много интересно интервю, което заснехме по време на фестивала на виното, ежегодно провеждан в Велико Търново. В събитието участват водещи производители на вино от цялата страна. Какви вина представяте днес тук на изложението? Днес представяме предимно висок клас вина. Това са така наречените младежки вина. Едни по-различни и по-леки. Интересно звучи младежки вина. От каква възраст трябва да започне да се пие вино? Това е много спорен въпрос. Както знаете, от фолклорна гледна точка, нашите прародители са започнали да закърват на децата още от младежка възраст. Така наречената попара с вино са правили. Редно е да ги научим на култура по отношение на консумирането на напитката вино и да им дадем възможност, така да се каже, да се развиват за бъдеще, да не се превръщат в консуматори, които прекаляват или не знаят как точно да я употребяват. Всяко нещо трябва да бъде правено с наслада. Виното е нещо, което трябва да бъде употребявано с наслада, наистина. Виното е напитката на боговете. Предполагам, че и така по особен начин трябва да се приема, да се пие някакви специфични моменти при поднасянето. Разбира се, не случайно Дионис е имал виночерпец. Виночерпецът на Дионис е притежавал една много специфична бокала, която е била или от сребро, или от бронз. Съизвестно е, че метала окислява виното, но среброто и бронза имат малко по-различно отношение, особено към червените вина. Важно също така е, освен правилната консумация на вино, то да бъде съчетавано с правилната храна. Според повечето сомилери от световен мащаб, от Стария свят, така наречените френски италиански сомилери, виното върви ръка за ръка с храната. И когато консумираме, например, едно прекрасно розе, е редно да го консумираме с подходящата храна, за да можем да му се насладим максимално, да отворим всичките му аромати, да получим, така да се каже, наслада както от храната, така и от напитката, без естествено да прекаляваме, защото всяко нещо, когато е прекалено, не е окей. Как вие виждате бъдещето на винената индустрия, бъдещето на винопроизводството в България? Здравейте, аз казвам Георги, приятно ми е. Както каза Петя, в бъдеще е много по-вероятно виното да става все по-достъпно и по-достъпно, което ще позволи вдигането на нивото, т.е. консуматора ще знае какво да търси, ще знае какво да консумира и най-вече кога да го консумира. Така че за бъдеще ни очаква само хубави неща в света на винокултурата. От всичките напитки, вино, ракия, бира, така нататък, защо трябва да изберем виното? Трябва да изберем виното, съответно ако наистина обичаме този продукт, но преди всичко това е един натурален продукт, продукт, който е заложен на ферментацията, която, както и Петя спомена, е изключително полезна за нас. И все пак това е един продукт, който ние всеки един момент може да му се насладим и той да бъде допълнен от едно прекрасно вино, прекрасна компания. Видяхте откъс от предаването ни, посветено на Трифонов ден и излъчено през февруари 2018 година. Сега ретроспекцията ни продължава с припомняне на мартенските издания на Фолклорна трапеза. В първия мартенски брой на предаването ви потопихме в атмосферата на 8-то издание на празника на сланината и греената ракия в град Априлци. Във втория и третия ни мартенски брой ви срещнахме с самодейците от пенсионерски клуб Здравец и народно читалище Земеделец, село Козаревец, с които заснехме и съхранихме за поколенията дозина стари рецепти, характерни за селото. В четвъртото мартенско издание на предаването, по случай настъпването на пролета,
ви предложихме няколко рецепти от различни райони на България с пролетни листни зеленчуци. И така, какво от всичко изброено до тук да си припомним най-напред днес? Предлагам да видим две интервюта от празника на слонината и греяната ракия в град Априлци. Здравейте, казвам се Полина, на 18 години съм, уча в СУ Василевски с специална паралелка ресторантьорство, която включва готварство, барманство и сервиране. С тази паралелка ние взимаме трета квалификационна степен и след това се реализираме в професионална среда и преспокойно може да станем управители на хотели и като цяло ресторантьори, отговорници и така нататък. И твоите съученици тук сте подредили един много богат щанд. Би ли представила съучениците си и какво представяте днес тук? Да. Повечето с мои съученици, един набор сме, заедно сме изработили всичкото това, което включва главно като съставки, праслук, сланина и в всички тези елементи задължително е включена домашна сланина. Добре, да започнем. Тук има шишчета. Да. Тези шишчета са приготвени, нанизано върху тях лук, червена и зелена чушка, сланина. И така последователно също така и нанизани хляб. След това тук сме изработили прас с сланина като плънка за тази баница, картофен урлов с прас и сланина, отгоре с масло и кашкавал, гарнирано. Там по-нататък виждаме лучници сме приготвили, питки с сланина, сладка баница с лукум и сланина за дегустация като разядка. Много е интересно, примерно картофеното руло с сланината. Трябва ли някаква предварителна подготовка на сланината? Малко я запържваме със самия прас лук до умекване, за да може после на хората да не е накъртваща, смисъл да има по-ликотен вкус. Картофите се настъргват. Изчакваме ги, преди това разбира се сваряват, изчакваме ги да изстинат, настъргваме ги, слагаме малко яйце, после прибавяме плънката от праслук и сланина и след което го оформяме като картофен урло и го запичаме, после отгоре го намазваме с масло и накрая с кашкавал да има по-приятен вкус за клиентите. Вие сте млади хора и може би не е толкова популярно, обаче хапвате ли си често сланинка? О, да, задължително на нашите трапези в Априлци присъства сланината. Особено зимата е много традиционна с червено винце. И за много местни такива български рецепти също е много включена, като бол, плеща. Искам да ни кажете, вие сте тук на щанда на най-благата ракия, да ни кажете коя е най-благата ракия, как се приготвя, как се вари, кога се приготвя и при какви случаи се пие. По принцип се организира всяка година конкурс за най-блага ракия, най-крехка сланина и за ястия, както виждате, с приготвени със сланина. Ракийката се пива по всяко време на годината, няма лято-зима, винаги е пивка и добра. Приготвянето им е трудоемко. Не е така лесно. Първо трябва да се съберат сочни и хубави плодове. След това се залагат каша, се казва. След това се приготвя ракията по традиция, както си е. И се пие в добра компания с добри хора. Тук на място ли си ги берете плодовете? Отглеждате ли си ги? Разбира се, всичко е на място, всеки се труди, отглежда си градинка с овошки. Какви плодове слагате? Най-благата от кои плодове слага? Ами от сочни плодове, независимо какви са. Може сливи, ябълки, круши, от всякакви става. А лекува ли благата ракия? Всяка ракийка в умерени количества е лековита. Здравейте!
Здравейте, честит празник! Кажете как се казвате и на колко сте години? Казвам се Пенка и съм на 80 години. От тук ли сте, от Априлци? От Априлци съм, да. Днеска е много голям празник тук на Сланината. Да. Вие какво интересно, каква интересна гозба приготвяте? Бабина гозба, тая гозба е от давна, от стари години още. Изпържи се, нарежи се сланинката на светничко. И се изпържи, и след това се махат пръшките, и след това кормит лук се слага и е прас лук. И се изпържи лука и сланинката в сланинката и след това се слагат яйцата. Колко, за колко хора днес готвите тук? Какво количество? Ами 500 яйца се слагат. 20 кг се изпържва сланинка. 20 кг лук и така. Вие правите ли си домашна ръка? Да, правим си. Кога трябва да се яде сланина? На закуска, на обяд, на вечер? Ами ние ядем тук и на закуска, и на обяд, и на вечеря. Кой когато му се доеде. Ама не ви действа зле, не? А, не, не ни действа. Не дига кръвното? Не, не ни дига кръвното. И много добре се чувстваме с нея. Хапваме си. Кой когато му се доеде и толкова. И в следващите минути ще продължим с припомнянето на откъси от мартинските издания на фолклорна трапеза за 2018 година. Нека сега да видим част от гостуването на екипа ни в пенсионерски клуб Здравец, село Козаревец. Следват една рецепта и една песен на домакините ни от това хубаво българско село. Бихте ли се представили за нашите зрители как се казвате и какво ще ни сготвите? Казвам се Стивка Янакиева от Козаревец. Дошла съм тук от 58 година, 60 години правя вече тук. От едно съседно село съм, тук съм снаха. И това ядене е може би на 100 години, защото аз 60 години в нашия дом се е готвило. Дали ще е с пилешко, дали ще е с нещо друго месо. И рецептата е сполучлива, не много продоемка, но е вкусна. А само да кажем как се казва тази рецепта, каква е? Рецептата ми е яхния с лук и домашна наденица. Ти основно ще я приготвиш, искам и твоята помощница да се представи. Аз се казвам Ганка Димитрова, тук съм си коренячка Козаревченка. Може би от 15 години, както вече участвам в клуба. И си ходим по разни сбирки да си готвим и кулинарията е наш, просто отвътре ни идва ентусиазъм. Разбирам, че го правите с удоволствие. Искам сега да покажете пред нашите зрители удоволствието и какво вкусно нещо ще приготвите. Какво първо предстои? Първо лука. Първо лука да се обели, да се нарежи, и то не се реже на дребно, трябва да бъде по-наедро, за да може ястието не се мята във фурна, готви се на котлон. И да се усеща след като се сложи, нали, наденицата, доматите, рязани са от буркан и подправките и така. Казахте, че това е ястие с домашна наденица. Кажете ни как я приготвят? Еми как я приготвим? Аз заварих моите свекър, свекърва, как я правяха. Тънките черва на прасето се измиват, остъргват се, обръщат се пак и прави се от шарено месо. Не само месо. Подправката е черен пипир и чубрица и солчица на вкус. И това е. Пълни се в червото и в червото. Сега вече с машинки го пълним, но на времето имаш и си специална фунийка, вземаш от места и си го пълниш така и се прави на наденички. Да. Ами добре, да започваме тогава. Какво най-много обичате да приготвят? Всичко. Той, което ми харесва, винаги си го готвя. Дали ще е баница, дали ще е супа, дали ще е десерт някакъв. Приготвям си го и с
Вие от кого сте се учили да готвите? Нашите баби, майки, свекърви, от когото ни харесала манджата, сме я записали и си я готвим. Лукът вече е нарязан. Да, лукът е нарязан. Трябва сега да сложим олиото да... Да се задуши? Да. Малко да се задуши. 200 мл. 50 на 50 зехтин и олио. Сега го слагаме в кенджарата, започне да се запържва и да се задушава. Той си пуска водичка и на това ястие вода не се налива. Каквото си пусне? Каквото си пусне от задушаването на лука. Това е сега. Трябва постоянно да се бърка, докато дойде време за... Да сложим наденицата, да сложим доматите, подправките и така. За колко време се приготвя? Ами, че за един час. Къщи, като си го правиш, за един час. На силен огън или на сладко? На умерено. На умерено. Сега през зимата, дори на готварската печка става по-хубаво. Все е друг, когато се готви на дърва. Да, да, да. Определено. Ами така е. Ще го оставим сега по-малко. Какво друго си отглеждате в градините? Тук за района е... Района, тук всичко имат. Който има големи градини, всичко се слагат. Моркови, целина, мирудии, картофи. Всичко, домати. Това е. И повечето хора се приготвят в домашни условия. Консерви, компоти... Овощни градини има тук в село с хубави праскови, ябълки, сини сливи и така. Имам и градина тук и с арония от село. Тя сега е много актуална. Да, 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 много е. Дори аз имам и дравче вкъщи засадено. Почна да ми ражда. Какво си приготвяте от арония? Еми сок, компоти, това, който има някой правят сладка. Вече поумекна лука? Да, лука поумекна и рецептата е 3 супени лъжици захар. Това предполагаме за убиване на киселината от доматите. Ами подсилва сладостта на лука. Яденето става сладко. Слагаме сол. По-малко сол, защото в самата чубрица, в самата наденица има чубрица, има черен пипер. И затова по-малко. И червен пипер. Ай така. Една малка чайна лъжичка се слага черения пипер. Сложихме половин буркан от 400 мг бурканче с домати. Трябва да са нарязани. Нарязани са в буркан, да, обелени. След това... Това е тайната подправка на един готвач. И се слагат. Ето. Както я пишат по дебелите книги, щипка любов. Щипка любов, да. Всяко едно ястие, щоб се готви с любов, с внимание и става вкусно. Сега тя ще нарежим наденичката и ще я сложим тук да къкри. Наденицата се слага сега, като и се прави гнездо в самата яхния. Ей така,
Ето кога. След това слагам ви една суха чушка и две лютички за вкус. И ястието се оставя на тих огън да се къкри, докато наденицата бъде готова. Яхнията вече видимо е готова. Готова е, наденичката тъй също. И можем да направим една порция за опитване. Ето на, ето и сухата чушчица, и една люта чушчица. Това е. Ти си един от, кажи речи, от основателите в клуба. От колко години си? Самото с основателите става въпрос, че почти. От 91-а година, януари месец, съм пенсионерка. От колко години вече? 26 години в певческата група. Най-напред започнахме с стари градски песни, после с народни. И така, след като имаме си от няколко години ръководителка и ходим навсякъде, дето има фестивали, ходим на кулинарни в регионален, в Велико Търново вземахме първа награда, в село се прави курбан на селото, колят са агнета и тук от, в църквата се прави курбана, правим на църквата пак курбан от риба, кокошата чорба 6 години вече от как, ние сме едно звено, което я правим тъско кокоша чорба и много е хубаво. Ами сега да видим и колко е хубава тази лучена яхния с домашната наденица. Вече е готова, много приятно уха е. Ами ще кажете ви, като я опитате и на вкус, и на цвят, аз си я харесвам и щипката, която сложих под правката и щипка любов. Тайната подправка остава тайна, така ли? Да, да. Няма да я разкрия. Някой но ядени имам подправка, която никога не я казвам. Било за питка, било за баница, за ядени никога не съм казвала. С точност. Ами остава тогава да се доверим на усета на нашите зрители да сложат своята щипка любов, за да приготвят това вкусно ястие. Лучена яхния с домашна наденица. Необходими продукти. 200 мл олио, 1 кг лук, 1 консерва домати, 1 супена лъжица захар, 1 чайна лъжичка сол, 1 чайна лъжичка черен пипер, 500 г домашно кълце на наденица, подправка тайната на готвача. Padače doma mamo grozdan,
Тока тя няма ли бе, майка ми? Брой на предаването за април празнувахме Великден. Разказахме ви за празника, за символа на яйцето, замесихме боговица и плетохме козунаци. Показахме ви и рецепта с пълнена пуйка от село Миндя. Във второто и третото априлско издание на Фолклорна трапеза ви срещнахме с участници и преподаватели от третото издание на областното ученическо състезание по готварство, което през 2018 година прие домакинството на Средно училище Васил Левски, град Априлци. В 4 априлски брой говорихме за ползите от консумацията на булгура и ви показахме няколко рецепти с него. От всичко показано в фолклорна трапеза през април 2018, днес ще ви припомним малко от атмосферата на областното ученическо състезание по готварство. Припомням, в състезанието участваха ученици от училището Домакин в Априлци, от професионална гимназия по икономика, търговия и услуги, град Ловеч, средно училище Свети Свети Кирил и Методий Угърчин, средно училище Васил Левски Ябланица, средно училище Георги Бенковски Тетевен, средно училище Васил Левски Троян, средно училище Бачо Киро Летница. Вижте! Казвам се Мария Колева и съм преподавател в Средно училище Васил Левски. Състезанието е по инициатива на Регионално управление на образованието град Ловеч и тази година се падна честта на нашето училище да бъдем домакини, защото мисля, че имаме една от най-добрите бази по учебна практика в област Ловеч и Априлце е град, който туризма е бъдещето му. Миналата година наистина спечелихме първо място на второто областно кулинарно състезание. Даже мога да кажа неочаквано и за мене, която тогава бях директор на професионалната гимназия, но пък вътрешното чувство тогава ми говореше тръгвайки, че ще се върнем с нещо. И мисля, че продължаваме да работим в добра посока. Все още има какво, нали, да усъвършенстваме в професионалното направление. Журито, което е на днешното областно, нали, състезание, са тук благодарение, нали, на партньорството, което поддържаме от миналата учебна година. Тяхното идване в тогавашната професионална гимназия беше една идея
децата наистина да разберат какво всъщност е професията ресторантьор, да се докоснат до професионалистите. Имаха удоволствието тогава и да готвят с председателя, мастер-шефа на журито и с Васил Бончев, който сега е председател на журито, да им покаже тънкостите и в сервирането, и в барманството. И бяха, нали, всички бяха много очаровани от среща с тях. Мисля, че има какво още да работим, но нещата се стиковат. Въпросът е, че в Ловешка област вече имаме доста професионални паралелки с тази специалност, но качеството на образованието пък трябва да проговори в съвестта на децата и на родителите, когато си поверяват децата за обучение. Кои са принципите, на които много държите при обучението на децата в тези професии, конкретно във вашето училище? Принципите, на които държим, значи няма научен сервитьор или готвач. Преди да станат главен готвач или сервитьор с титла в професията, те трябва да започнат от най-ниското ниво. По принцип казват, готвача започва, първо е мияч и тогава става главен готвач. И не са така. Основните неща, другото е надграждане. Лична хигиена, отношение към храната, всяко нещо, което е приготвено с любов, когато са обучени децата с любов към професията, после имаме добра реализация. Мога да кажа, че от миналогодишния випуск имаме двама студенти, хранително-вкусовия университет, продължават професионалното направление. Казвам се Дончо Пачников, съм директор на Средно училище Васил Левски, град Априлци. Днес е един хубав кулинарен празник при вас. Как оценявате деня? Как мина? Наистина днешния ден показва, че 7-те професионални училища, които подготвят кадри в областта на кулинарията, имат чудесни преподаватели и са подготвили съответно чудесни ученици, които, излизайки утре на трудовия пазар, ще могат с достоинство да защитят своите училища. Напрегнато беше и в кухнята, и извън кухнята. Малко като шоу беше, но децата като цяло се държаха. За напрежението, наистина, ако нямаше напрежението, нямаше да има този резултат. Аз смятам, че напрежението именно е показателят, че нещата наистина са на едно много високо ниво. Доколко журито е доволно от разговорите, които съм водил до сега през днешния ден с тях, те ми убеждават, че наистина цялостното представяне е на едно много високо ниво. Затова ще има и допълнителни награди, ще има и поощрителни награди. Ще очакваме от самото жури да се обоснове и да каже защо именно така, но този факт подсказва, че наистина състезанието е на едно много високо ниво. В каква насока ще работите от тук нататък? Имате, така виждаме, една сравнително добра база, за което поздравления. Базата ни наистина е чудесна. От представянето на децата виждаме, че и самите преподаватели, които са ги подготвили, са на едно много високо ниво. От начина, по който те работиха, стигам до мнението, че ние трябва да им създадем повече такива екстремни ситуации, в които те да добият увереност в себе си, за да могат наистина да покажат онова, на което са способни. Смятам, че това ще бъде в един много голям плюс и за момента, в който те ще отидат на новите си работни места. Какво си пожелавате до края на годината да постигнете? До края на годината бих желал да съберем достатъчно деца, за да можем да разкрием паралелка, защото в цялата страна това е големия проблем. Липсват деца. Независимо от качеството на учебния процес, който предлагаме, независимо от условията, деца няма. Надявам се, че ще се умеем, за да продължим тази традиция и наистина от нашите училища да излизат едни чудесни подготвени кадри и млади специалисти. Казвате, че няма деца. Това е защото наистина няма деца. По-малко са на брой или желаещите да изучават тези професии са по-малко? През 1976 година, когато Априлци бе обявен за град, населението беше някъде около 8000 човека само на град Априлци, не общината. Сега цялата община сме 2900 човека. Това показва, че наистина
е много трудно да се справим. Същото е в цялата страна. Професията е чудесна и именно чрез вашето предаване, с това, което вие ще популяризирате, за да добият представа и родителите, и децата, какво е нивото на професионалното образование и обучението в тази чудесна професия ресторантьор, мисля, че ще даде достатъчно основание те да се запишат, защото колкото и IT специалисти да имаме, всички те ще отидат някъде да се нахранят. Колкото по-изискани са те, самите кулинарни специалисти, които подготвяме, толкова по-често ще бъдат посещавани именно от хора, които могат да си позволят нещо по-специално, на което нашите деца могат да отговорят. Последно, колко деца учат във вашето училище и съответно в паралелките? През последната година в нашето училище учиха 205 деца, като средната пълняемост в паралелка е някъде около 16-17 деца. 13 паралелки имаме. Пожелавам ви до година двойно. Благодаря. Благодаря ви. Всичко хубаво. Петко Цигуларов съм. Хоноровен асистент преподавател към Колежа по туризъм Варна. Аз съм Олга Карпова и аз съм преподавател в Колеж Варна към Икономическия университет, магистър туристически бизнес и представител съм на верига големи туроператори от Русия. Вие днес бяхте много така бдителни по отношение на сервирането, тъй като сме в едно състезание и го отразяваме. Може ли да споделите впечатленията си първо за първата част, 4 училища, и след това за вторите 3 училища? Хайде отдавам. Моите впечатления за първата част специално, разбира се, град Троян се представи много добре. И другите деца, по принцип, много съм възхитена от тях. Се вижда огромно желание в очите, един блясък, който много се надявам да се запази и да продължат с тази професия. По-конкретно за всяко едно училище да ни кажете? Освен Троян, в първата група, да, Ябланица така много добре се представи, Угърчин също така с много ефектни неща и по-малко грешки в сервиране. И остава последния отбор, който беше там. Тетевен, да. Там момичето малко повече дойде притеснението. За днес, за втората част, какви са ви впечатленията? За втората част, разбира се, Християн от Априлци се справи блестящо, с изключително малко грешки. Като постоянно беше така в баланс с готвача, с кухнята, много добра работа с клиента. Също така хареса ми много момичето от Летница, но тя е, така да се каже, съвсем няма никакъв опит и пак малко притеснение, изиграва лоша шега. И момчето от Лович много се старае и него много го харесах, но на него проблема му беше липса на чужд език, защото в регламента има представяне на меню на чужд език и всичките отбори се справиха с тази задача, докато той не можа дори една думичка да представи на чужд език, само така това му основната грешка. Иначе всичко останало е поправимо. Сега искам и вашето мнение, дали сте така на едно мнение с колежката или се разминавате? Абсолютно съвпадение на мненията ни с колежката. Професионалните гимназии, това, което последните години отново показват, е на ниво. Но имаше един застой около 10-15 години, където много голяма част от състезанията не се провеждаха помежду си. Това е похвално специално за област Ловеч, че 7 отбора, приятно бях изненаден, че се представят с екипи и се чувства техния напредък в усвояването, най-вече на манера на сервирането. Затова намирам положително всяка година това да бъде състезание не само в тая област, Ловеч говори, а и в други региони на страната. Доколкото разбрах, последните години се провеждат и национални такива.
препоръките ви с по едно изречение? Ами препоръките към децата да продължават същия дух и разбира се препоръките към преподавателите да продължават същия дух, същата работа и много се надяваме, че все пак в сферата на висше образование туризма ще стане приоритетно направление. Бяхме много години, но тук последната година, за съжаление, не. А това е сфера, в която държавата може да спечели много, изключително много. Моята препоръка е тези млади хора да продължат да се изграждат като специалисти и това ще стане и ще става, като продължат своето образование от това ниво на средно, да продължат във висшето ниво за бъдещи ръководни кадри. По-голямо внимание на моите колеги преподаватели и насърчаване от тяхна страна. Нашата ретроспекция на темите от 2018 година продължава. Следва да ви припомним излъченото през месец май. Първото издание на Фолклорна трапеза за петия месец на годината говорихме за празника Ирмин ден и ви показахме един обичай, чето автентично наименование е газене на подници. Видяхте го пресъздаден от представителен ансамбъл за изворен фолклор село Лозен, община Любимец, с художествен ръководител Христо Янаков. Във втория и третия брой на Фолклорна трапеза за май ви срещнахме с доцент Иван Лазаров, ръководител на катедра Стара и средновековна история в Историческия факултет на Великотърновския университет Свети Свети Кирил и Методий, който ни разказа за средновековната българска кухня. В последния брой за май говорихме за полезните хранителни качества на рибата и готвихме рибни ястия. От всичко изброено днес ви предлагаме да си припомним поне малка част от изключително интересното гостуване на доцент Лазаров в студиото на Фолклорна трапеза. Причината за вашето гостуване са познанията ви и изследванията, които правите, свързани с българската средновековна кухня. И аз, предполагам и нашите зрители, сме любопитни да узнаем как след толкова столетия се възстановяват ястия, които са приготвили средновековните българи. Трябва да ви кажа, че това е основен проблем при проучванията, защото ние се стремим като професионални историци да възстановим максимално достоверно вкуса на средновековието. Всъщност, единна средновековна кухня няма, както и в наши дни имало различни течения в храненето. Диетите също са били познати през средновековието. Плюс това, в различните векове хората са имали едни или други предпочитания към изобилие на месо, да речем, или пък към растителна храна. Заради това трябва да имаме предвид и нещо друго, че кухнята ни постепенно се формира и се променя през вековете. Когато идват славяните и българите тук на Балканите, те не са имали кухня в този смисъл на думата, в който днес ние разбираме това. По-късно, когато отсядат, започват вече по-трайно да се занимават с земеделие, търговия, занечисто и така нататък. И под непосредственото влияние на Византийската империя, по-изисканите отношения, по-изисканото отношение към храната постепенно навлиза и това формира вкуса на българското средновековие през периода 9-11 век. От 11-12 век насетне, вече българите, като достатъчно цивилизован народ, имат свои собствени предпочитания и те се различават от византийците, като например византийските автори, които са посещавали България, с удивление отбелязват, че българите не обичат риба и не я приготвят. А дори когато се приготвили риба, тя била речна, докато самите ромеи, като народ, който пътува по моретата, предпочитали морската риба. Така че през средните векове ние възстановяваме
кухните на различните периоди по различни начини, като единът от най-важните, това е археологията. И то археологията на селата, археологията на градовете, откъдето се черпи най-добра информация. Странно, но обичайно за археолозите и за историците, че основните информационни носители в кавички идват от Буковчийските ями, тъй като там са изхвърлени остатъци, отпадъци и по тях, например, по структурата на костите, по видовите кости, по начинът на обработката по костите, също можем да възстановим готварските техники и технологии. Плюс това имаме описание на крайни продукти в различни източници, било то латински, византийски, български по-рядко, сръбски. И тези крайни продукти също подсказват как те са били приготвени, защото при определени продукти си има типични техники, които не могат да се заменят. Тъй, че едва в края на 14 век имаме записани няколко рецепти, в цяла Европа е така, и от тези няколко рецепти можем да възстановим това, което е било, и да кажем, че това е реалният вкус на средновековието. Всичко останало, да. Кои са тези рецепти? Може ли да ги споделите с нашите зрители и от кои региони точно са? Пак ще го повторя, силните влияния идват от Византийската империя, дори и приготвянето на хляб, което днес се смята за традиционно за нашите земи, е дошло от Константинополската империя. Българите до към 9-10 век повече каши са употребявали, и то по най-елементарен начин, но, например, имаме описание на един пир, който бил даден за български пратеници през 10 век в Влахенския дворец, и там авторът ни е оставил свидетелство за това, че когато българските пратеници се хранили, те получили няколко вида ястия, но последното, което било гвоздият на програмата, бил печен овен, който бил цял, и готвачът, след като го разрязал, от него излетели ята връбчета. Сега, дали това е истина или не, но не знаем точно, но това описание не може да бъде съчинено просто така. От 14 век имаме описание за приготвяне на риба, имаме описание за приготвяне на рибен сос, който много прилича на днешните китайски рибени и изобщо азиатски рибени сосове. Имаме описание за пиле, което се е приготвило аламинут и е много вкусно, между другото. Отварям една скоба. Почти всички тези рецепти аз съм ги изпробвал лично вкъщи и ги приготвя. Моето семейство е живо, което означава, че те имат много добри качества. Други подобни рецепти имаме за гъби, които са се приготвили, и то горски гъби. Също така и за заек. Традиционно, защото особено през 13-14 век ловът вече е бил спорт и любимо занимание на аристокрацията, и приготвянето на дивеч се превръща в гурме. И за днес разполагахме с един час, но и той отлетя неусетно. Това означава, че трябва да приключваме за днес, приятели. Следващата ни среща очаквайте след седмица, когато нашата ретроспекция ще продължи. Тогава ще ви припомним най-интересното от юнските, юлските и августовските издания на Фолклорна трапеза. Сега завършваме с хоро на танцов състав Миланово, който беше главен герой в рубриката ни Етно находка в третото издание на Фолклорна трапеза през май 2018. Вижте хорото, а от мен и колегите, с които работя, довиждане!